обаче си мечтая само да дойда до вечера да си сипа тракийката. Ако е имало... Кой това? Народ! Народ, дет седи и трае. Нищо не казва. Нищо. Понали сме в Европейския съюз, па дигнете са семействата на тия хора, па идете в Хага, идете насам там, не всичко направете. Да са, поне гласа да ви се чуе, баго. Организирайте една подписка, Хага, права на човека, закони из европейски. Нали сме в Европа вече, не мога да нема нищичко. Поне роднините им, ако не... Моли па чак по такова търпение, чак такава толерантност към идиотите. Съда има Хага, има, ние сме в Европейския съюз, все нещо може да се направи, е главно. Пристанци, там сигурно е за много пари, хорищата може да не във сутинг. Може да си заложили задниците на ипотеки, как се е в България, той е цял свят, но пак намират начин. Какво няма се това е позор, брат, това е абсолютен позор. Това е неудумито. Позор за България. Позор. Срам и позор. Срам. Срам. Срам му е, че съм българ. Срам му е, че идвам от там, дето виж какво се случва постоянно. И виждаш. Започвайки с Соня, нещастник, де седи на летището и ти иска 5 лева за... Те толкова негат капотите, гледаш презрение, се свържи ше на тия. Дето пусках нещастник, дето изтрепал свет народ. Защото е ка. Аз дам гофане за цел живот. Може такова нещо? Може ли такова нещо? Може ли такова нещо? Това е гарфа, че там. И тия журналисти го пишат, ето както поредния факт вече са... Претръпнали и са свикнали. Поредният факт. Такъв позорен. Нищо особено, брат. Вижте, ракията и да не ти дрема. Само да ти спомена какво се случва. Айде!